plendăghește. Plendăghește, glei cu asta. Vă dubriau, ești cu ovo. Ей, той голям пада, не ми пада, ще взема ги майно. Чай, че тука ми са... Трябва да си вържа кръчолите. Малко снимам урбулишката. Кукуриху! По-безопасно, да. Може от по-нагоре да идем. Ба кадяло. От кадяло на кадяло. И на къде, на там? Дай тука нагоре. Ма чай, че червено повече. Чакай червено. Един ден, дъждовен ден. Давай нагоре. Да, ми трябва при жарницата, много се отдалечава. Абе, няма как, сега минавам от тука. Ядеш кое? Тук